Добро утро от планината Фуджи. Отиваме да пробваме един риболов на бас на езерото Кавагучико. Станах 1 час преди алармата и не можах да спа просто и ти е малко по-рано. Сега в принцип трябваше да се събуда. Аз сега отивам и съм точно на време. Так му леко изгрява слънцето. Се надявам си да намеря место. Ето, може тук вече малко да я видите планината Фуджи. И сме на около 5 минути от ловното място. Има 10 човека. Добре, първи удар. За съжаление с тази въдичка тя басова е тегла. С тая мекичка малко тегаво се вадат, но поне има адреналин. Само вижте за какво става въпрос, сигурно има 20 плюс човека. В принцип е там е най-доброто като гледка, но пък, както казах вчера, погледах малко и тук вадяха доста риби и реших да си позиционирам тук. На пропадане. Та едя по-малко предишния.
Айде, втори номер. Лека лагучко. Техниката, която използваме, е дропшот. Едно място и си шекваш и то си го взима. Пръчката е по принцип за пастърви. Съвсем не е за басове, но пак трябва да има тръпка. Директно пак с пропадането. Не знам дали се вижда, ама корморана е там, си яде нещо. Оу! Направо го глътна целия бас. А ние се оплакваме с нашата. Ето от номер 3. Малко по-дебел. Да не стичам си направя една снимка. Не, идва някакъв след мен. Дай. Малко едно и също става малко досадно, ама ако нещо работи, за какво да го смеем. Нещо малко поумря работата, ама не се оплакваме, мисията е изпълнена за сега. Надяваме се още някой друг да удари. Нещо сутринта имаше доста добра активност. Сега може би в рамките на час нямах удар. Се чудех на какво да ги джаскам. И това е тип Texas Rig готов. Той човека дойде да провери билетите. Така се прави. Евото. 9 часа стана. Почнаха влизат.
Thank you. Run, Forrest, run! Мисията изпълня. Ние трудните риби хванахме. Даже бих казал доста good size бас. Да, доста станаха тегави са. Мъчим още малко. Ще ви покажа какъв е монтажът, който днеска така ми свърши добра работа. Дропшот. И ето как го правя. Карваме с как трябва да седи куката нагоре. Общо взето правим паломар възел с доста по-дълъг край. Така винаги може да спустите една идея повече, после си го отрежете. Края, който ни остава, го прекарваме през ушето на куката. Може би изглежда супер несръчно как го правя в момента. И накрая слагаме просто дропшот тежест. Карате през ушето, колкото ви е нужно. И просто дигате догоре. Как се закача. Така, и една идея през главата. Като се гледате да е възможно по-равно. В принцип ми се искаше да лова от тая гледка. Но за съжаление от сутринта беше човек до човек. Също така, подкрепяте и нашето. Ако можете, вземете си членска карта, вземете си тениска, може да подпомогнете клуба и да си стане реката както си е.